да имаш честта и привилегията да участваш в сбъдването на мечтата е огромна награда за нашия труд. Ние работим и летим. Ние живеем заради вас и работим заради вас. Ние сме всеки ден тук, защото усмивката на вас и на вашите деца е това, което ни стимулира. Ще ви очакваме с нетърпение да се видим отново, за да ви дарим с нова блага вест. Пожелавам на моите пациентки здраве, на тях, на цялото им семейство и на дечицата, които са проплакали за първи път при нас. Да им кажа, че сме им изключително благодарни, че ни позволяват да усетим тяхната емоция. И да оценяват живота, да му се наслаждават и да гледат позитивно, да не губят никога вяра в хубавото и в доброто. Много успехи, много сбъднати мечти, много-много любов. Да имате колкото се може по-малко нужда от специфична медицинска помощ. Надявам се да сте добре, останете здрави. Да се пазите и да правите повече българчета. Благодаря ви, че ви има и ви благодаря, че ни давате възможност да сбъднем вашите мечти. Да знаеш, че в ръцете ти е оставено решението и сбъдването на най-важната, най-човешката мечта на едно семейство е нещо, с което няма с какво да се сравни. Благодарим ви, обичаме ви и ви желаем още много усмивки и още много дечица да се радват и раждат. Бъдете добри, когато правите добро, доброто се връща при вас. Искам да бъдете щастливи, искам да раждате здрави деца и винаги, когато имате нужда от нас, ние сме тук заради вас. Моето предизвикателство към всеки един от пациентите е да ни изпратите снимка или кратко съобщение на това как са вашите дечица или дете, как растат, как се усмихват. Надявам се да се видим съвсем скоро.